Бъбреците имат боговидна форма, намират се от двете страни на гръбначния стълб и основната им функция е да пречистват кръвта от вредни вещества и излишната вода, образувайки урина. Различават се следните части. Кора, това е външния слой на бъбрека, в него се намират гломерулите, това са малки капилярни клапца и част от нефрона. Именно тук започва филтрацията на кръвта. И сърцевина, това е вътрешния слой, той е изграден от бъбречни пирамиди. В сърцевината се събират отпадните вещества и се формира крайната урина. От сърцевината урината преминава в бъбречното легенче и след това по пикочопроводите достига до пикочния мехур. Процесът на образуване на урината протича в 3 етапа. Първо филтрация, това е пречистване на кръвта в гломерулите. После обратно всмукване, това е връщане на полезните вещества обратно в кръвта. И третия етап секреция, това е отделяне на допълнителни отпадни вещества. Интересен факт е, че за денонощие през бъбреците преминават около 150 литра първична урина, но организма отделя само около литър и половина крайна урина. Знаеш ли как се нарича структурната и функционална единица на бъбрека?